Предаването сутрин с нас продължава. Гости в следващата част на предаването са представители на организаторите на дните на планинарското и на екстремното кино в Стара Загора, а това са Сдружение Международен фестивал на планинарския филм, Туристическо дружество Сърнена гора и домакина Регионална библиотека Захари Княжески, където се прожектират филмите. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас, на вашето зрители. Вие сте директор на този престижен филмов фестивал, който се провежда в Банско всяка година. Аз винаги се представям като главния шерпа, защото директор много така вископарно звучи, но все пак... кинофестивала отдавна се превърна в едно световно събитие. Всъщност аз с моя съпруг сме създатели на кинофестивала. Самия кинофестивал стъпи върху една програма, която ние двамата бяхме започнали. Уви, той си отиде от този свят преди малко повече от половин година. Това е Петър Атанасов. Той беше влюбен в Стара Загора. И това е човека, на който така се дължат много неща, като информация. Той беше в основата на много от българските експедиции, като информация, като контакти, като пиар. Самия той беше сценарист на филми, преводач, ваш колега, водеща на предавания. И над 40 години, благодарение на него, българските читатели, слушатели така разбираха какво се случва в българския българската аутдор активност и световната. И всъщност кинофестивала е не само първия, но и най-големия в тази част на Европа на тема планини, екстремни спортове, а част от филмите са свързани с бита, изкуството, религията и културата на планинарските народи. Успяхме за много кратко време публиката да се срещне с най-големите звезди на аутдор културата, най-големите алпинисти, колоездачи, парапланеристи. И така щастливи сме, че все повече по-малко стават филмите, чието герои не са били гости, което говори за престижа на събитието и на България. Аз не говоря за София или за Банско, или аз говоря за България, защото всичките тези събития, те са много важни за страната, но те поставят България на картата на света и я правят познаваема, защото жалко е, но всичките ние пътуваме и все още много малко се знае за прекрасното място, което ние имаме щастието да сме се родили, да го обичаме, да го ценим, на което живеем, така че фестивала се превърна наистина в мащабно събитие. Показват се над 120 филма от целия свят, гости от чужбина, и това е мястото, където българските приключенци показват своите постижения и ние пък сме горди, че те не са по-малки от световните. И всъщност тези събития представляват един мост между България и света. А Стара Загора, всъщност ние сме първи, които започнахме пътуващо кино в страната. Да, мисля вече да дам думата на госта ни. На нашия домакин от туристическо дружество Сърнена гора. Това няма как да продължава и да се състои. Аз много благодаря за амбицията, волята и постоянството на госпожа Петкова, на господин Йорданов и на целия екип, че тази традиционна кинопанорама Ех от Банско филмфест отдавна се превърна в съществен факт от културния фиш на прекрасния Стара Загора. От доста години вече, нали така, господин Йорданов? Точно така, вече за 18-ти път, 16-ти се представя ехо от филмите, които са събрани на кинопанорамата в Банско. Първоначално, която се оформи като панорама на планинарското кино, но последствие стана панорама на планинарското и екстремното кино. Да. Най-вече заради това, което активностите по света
се случва, заради това и при нас вече и екстремното кино. Какво помагате по организацията? Каква е вашата роля в... Ами нашата роля е най-вече да популяризираме това, че в Стара Загора идва нещо уникално като продукт. Филми, които няма къде другаде да се видят в града ни. Той е един своеобразен подарък от Туристическо дружество Сърне на гора, Община Стара Загора и Регионална библиотека Захари Княжески към обществеността на Стара Загора. Очевидно в Стара Загора има нужда от това кино, защото в последните години залата на библиотеката, където в последните 4, ако не ме лъжи паметта, организираме ехото от Банско филмфест, е пълна до крайен предел. Да, ще да питам за интереса, просто което, хората, как се движи през годините. Увеличава се. Първоначално ехото от Банско филмфест, дните на планинарско кино се провеждаха в залата на Туристическото дружество, която се оказа тясна в един момент и затова потърсихме партньорство с Община Стара Загора и Регионалната библиотека, които откликнаха с отворени обятия. Просто събитие от такава величина, такова естество няма друго в Стара Загора. Ами самия факт, че и с нощи беше препълнена залата, и аз съжалявам, че нямаше ваша камера. Претъпкана беше залата. Както казахте, финансите са с приоритет, по същото време се обсъждаше. Да, разбира се, претъпкана хората, бюджет, просто че... имаше и правостоящи и първоначално, първите години аз познавах публиката, вече отдавна я познавам и виждам нови лица и все повече и млади хора, което така утвърждава смисъла на това, което къде правим. Още, къде още правите такива панорами? На различни места в Банско също се прави ехо, защото вижте... Ехо на ехото е. Разбира се. Вижте, първо не всички могат по различни причини да стигнат до кинофестивала. А след това физически човек няма как да проследи над 120 филма. И третото нещо, аз професионално ги гледам по няколко пъти, филмите са сложни. Те са на границата между игралното и документалното и обикновено човек като чуе планинарско кино си представя едни походи. Няма нищо лошо в походи, аз самата се опитвам всяка събота и неделя да се движа. Общуването с природата всеки го прави различно, стига да има за себе си удовлетворение. Филмите са на границата между игралното и документалното. Това са филми, които са едни уроци по география, по история, извън конкретното действие. Това са едни истински истории, които много малко сценаристи могат да седнете да ги напишат, защото реалният живот предлага много повече... Много по-сложен сценарий, отколкото всеки един най-гениален. А след това човешкият живот не стига да стигнем до всички тези точки на света. Те са снимани на едни най-трудно достъпни екзотични точки, а 2/3 от филмите са буквално заснети с риск на живота. Да, това са много трудни филми, чисто технически. Това е трудно, труден е филма. И аз пак ще цитирам така моето любимо изречение от Евангелието на Матей, че лудите държат в кавички света изправен, но благодарение на лудостта, тази лудост движи света напред. С географските открития, с научните открития, защото наистина без тази воля, смелост, амбиция във всички области, аз не говоря само за планини, екстреми. Така, но се концентрираме върху тази част от киното. Но, да, благодарение на тези хора ние виждаме различни точки на земята, защото не всички можем да стигнем до Гренландия, до Пакистан, до Караковом. Как направите селекцията? Много трудно се прави селекцията. Селекцията се прави на три принципа. Първо, това са наградените филми. За да са наградени от 40 филма в конкурсната програма, винаги е международно жури, не случайно е журито. Така че наградените филми в категориите бити култура, екстремна камера, цялостна реализация, изследвания научни. Втория принцип е географски. Т.е. публиката да види различни точки от Земята, както в случая сме в Хималайте, в Пакистан, в Антарктида. Третия принцип е различните активности. Значи имаме катерене, имаме парапланеризъм, имаме бягане, спектъра на аутдор активността. Другия принцип е географски като участници. 10 филма от 9 държави. Да.
Следващия принцип е героите на тези филми. Голяма част те са били наши гости. И в случая имаме носителя на наградата на National Geographic, парапланерист номер едно в света, който беше наш гост и премиерата и на филма. И той самия беше в България. Това е най-големия паракатерач, който е пример, че човек няма значение дали има физически увреждания, стига волята и амбицията, духът му да не е увреден. Така че мотото тази година е «Те могат» и специално показваме два филма. Единия за парализирана френска алпинистка, която преодолява това и си казва «Няма значение, аз мога» и продължавам. А друго е най-големия паракатерач, който е невероятен човек. Аз не съм виждала по-усмихнат човек. Той ни зарази всички с невероятната си воля, невероятната си усмивка и положително настроение без един крак. След катастрофа, който по-бързо ходеше от много от нас. Господин Йорданов, да кажете ви няколко думи по отношение на филмите, които можем да гледаме. Да, само като продължение на темата, ние трудно като хора, които не сме затруднени двигателно, можем да си представим как се придвижват и как оцеляват в кавички струва, в да, така е. Градската среда хората с двигателни увреждания. Просто не можем да се, не мога въобще да измисля дума точно, която да представи това, което правят те в планините. Нали? То, подвиг е много мека дума, която може да се употреби в случая. Както всяка година и тази година селекцията е разнообразна. Те затова е наречена Ехо от Банско Филмфест, защото 10 филма казахте. Както казвам, нали, да, 10 са филмите, няма как да се представи всичко, а тук са представени, може да се каже, есенцията. Наградените на, и най-добрите филми. И различни дейности да има. Различни разки точки. Все пак ние говорим и за кино, говорим за изкуство. Тук вече имаме най-големите режисьори световни. Ние говорим за кино. Значи, затова е сложна малко да се разказва, тъй като имаме действия, имаме герой. Аз гледам само да към някакви факти да се придържаме, без да обясняваме. То не може да се преразказва. Ами вижте, изкуството. Ще се спра да се специално на така, той просто е наистина най-големия световен режисьор, словака Павел Барабаш. При нас 7 пъти с Гран-при и при колегите на останалите кинофестивали в света. Неговите филми човек може да не ги гледа, само да чете текста. Той е влязъл не само с камерата си, но изобщо човешки крак на много места на земята. Неговия филм «Престрастрени към висините» по един много елегантен начин той показва историята на чехословашкия алпинизъм, на цялата стилистика на тоталитарното време, защото всички сфери те са били свързани по различен начин с времето, в което се е живяло, включително и българския алпинизъм. Така че аз лично чакам и се надявам да се появи българския Павел Барабаш, защото е много важна историята. Ние не напразно на кинофестивала имаме рубрика «Памет», да си спомним, да не забравим. Аз мисля, че истории има в български алпинизъм, много, които са достойни за филми. Но тя трябва да бъде заснета и показана. И всъщност, когато решихме с Петър да правим кинофестивала, това беше първата наша задача да съберем и да открием българските филми, които бяха забравени, които бяха на различни места, да ги прехвърлим на съвременни носители и да ги покажем вече на новите поколения. Това е ценното, защото много е важно вчера, днес, но човек трябва памет, да мисли за утре. Точно така. А утрешните, аз съм майка на голями деца, винаги съм казвала, че няма лоши деца, има лоши възрастни. Тоест, трябва да се мисли какво утрешните ще научат. От нас зависи в какво се превръща децата. И аз искам още веднъж да благодаря на туристическото дружество, на библиотеката и разбира се на екипа на Банско Филмфест. Искам на вас да ви благодаря, защото сериозните медии показват сериозните събития, слушателите и зрителите разбират
И вие не ме попитахте защо в Стара Загора започнахме. Опитвам се да се вмъкна. Да. Аз задавах такъв въпрос в началото на Вълчин за Стара Загора. Решихме от Стара Загора започна пътуващото кино. Не само защото Старозагорското туристическо дружество е най-активното, най-голямото, най-амбициозното, с най-много клубове. Това е, т.е. има една наситена маса хора, които не само се занимават, но те се интересуват, защото за да тръгнеш някъде ти трябва ти да трябва прочетеш. Да интерес, да. И да прочетеш, тук да имаш намерихте информация. Тук най-големия интерес, очевидно, и най-големия дейност. Второто нещо е, че аз самата имам пристрастие към вашия прекрасен град. Мой любим художник Иван Димов е от Стара Загора, моята любима оперна певица е Старозагорка. И не само тя, не само Весела Кацарова от Стара Загора. Така че Стара Загора се пресича по един много елегантен начин спорта, туризма и културата. Така че мисля, че българската култура, българската литература, поезия, изобразително изкуство и музика без старозагорския корен... И старозагорското да беда, присъствие, да кажем, да. Бедна. Господин Рданов, финални думи? Това, което искам да кажа, заповядайте до вечера от 18 часа в залата на регионална библиотека за Хари Кнежевски. Входът е свободен. Тази вечер ще бъде прожектиран българският филм в селекцията, а пък утре вечер по традиция завършваме. Чакайте да го обявим, това е... Българският филм е на Стефан Милов за двама български филма алпинисти. 8035 за експедицията на Румен Радев и на Младен Данков до един от най-трудните 8000-ници. 25 минутен филм, да, Стефан. Уважаеми зрители, заповядайте, за да научите нещо ново. От 6 ли започва? От 18 часа в залата на библиотеката. С испански филм, след това е българския филм. След това е българския филм. Ничия земя, експедиция Антарктида. Да, експедицията на Антарктида. Това са трите филма за това днес. Заповядайте. Утре е последния ден, отново 18 часа. Заповядайте да гледате неща, да се вдъхновите, които няма къде да бъдат видяни. Нещо и различно и нещо различно, интересно. Различно, ново и интересно. Благодаря. Благодаря ви за участието. И ние благодарим. И за вниманието. Така приключвам нашето издание на предаването Сутрин с нас. Желаем ви успешен ден.